Когато ме настаниха на масата в кухнята по време на сватбения прием на брат ми Лев, аз просто се усмихнах учтиво. 2 седмици по-късно обаче, аз бях тази, която анулира договора на семейната ни компания за 60 милиона лева с бизнеса на новите му роднини. Кръвта вода не става, но на уважението си има цена, а те дори не подозираха каква сметка ще им бъде представена. Все още мога да си представя изражението на лицата им, когато най-накрая осъзнаха какво съм направила. Ако някога сте били приемани за даденост от същите хора, които е трябвало да ви пазят гърба, може би ще разберете защо просто не можех да го подмина. Преди да ви разкажа как се случи всичко, ще се радвам да споделите откъде гледате днес. Тази семейна катастрофа ми даде някои тежки уроци за това как да се отстоявам, които промениха живота ми завинаги. Ако харесвате истински истории за семейно предателство и здравословна доза кармична справедливост, моля, натиснете бутона за абониране и харесайте това видео. Повярвайте ми, ще искате да видите как ще се развие всичко. Никога не е било предвидено аз да бъда успешната в семейството. Тази роля беше написана за брат ми, Лев. Още от деца, ролите в нашето домакинство бяха кристално ясни. Лев беше златното дете, а аз бях тази, която просто трябваше да се старае повече. На 38 Лев притежаваше този естествен харизъм, който просто привличаше хората. Беше висок, с бърза усмивка и непринуден чар, които го превръщаха в център на всяка стая, в която влезеше. Аз, от друга страна, винаги бях описвана като практичната и отговорната, което е просто учтив начин да кажат, че съм скучна. Нашият семейен бизнес, Стоянов строй, беше основан от баща ми, Борислав, преди 35 години. Започна скромно, но аз бях тази, която помогна да се превърне в една от най-уважаваните строителни фирми в Югозападна България. След като получих магистърска степен по бизнес администрация от престижен университет с чужбина, отказах доходоносни предложения в София и се прибрах право у дома. Компанията беше на нестабилна финансова основа и знаех, че мога да оправя. Анна винаги е бивало с числата, казваше майка ми, Елена, с пренебрежително махване на ръка, сякаш финансовата ми експертиза беше просто някакъв сладък трик за забавление, а не самото умение, което многократно беше спасявало компанията ни от разруха. Докато Лев заемаше престижната титла вице-президент по връзки с клиенти, реалният му принос към Стоянов строй беше минимален. Полявяваше се на няколя и друга вечеря с клиенти, очаруваше потенциални партньори по време на игра на голф и обираше лаврите за сделки, които аз бях структурирала озно в продължение на седмици. Междувременно, аз работех по 60 часа на седмица като главен финансов директор, преговаряйки за всяка сделка, управлявайки всичките ни договори и насочвайки финансите ни, за да сме сигурни, че оставаме печеливши година след година. Брат ти привлича бизнеса, Анна, напомняше ми баща ми, когато намекнах за дисбаланса. Хората се свързват с него. Това е също толкова важно, колкото и това, което ти правиш зад кулисите. Зад кулисите. Тази фраза беше моята сянка. Изглежда, определяше постоянното ми място както в бизнеса, така и в семейството ни. Нещата придобиха съвсем нов, посложен оттенък, когато Лев обяви, че се е сгодил за Изабела Вълчева. Семейство Вълчеви не бяха просто някакво си семейство. Те бяха от старите пари. Баща й, Юлиан Вълчев, управляваше империя за луксозни недвижими имоти, Вълчев Девелопментс, която контролираше почти половината от пазара на висок клас имоти в нашата област. През последните 3 години Стоянов строй имаше ексклузивен, многомилионен годишен договор с тях. Аз лично бях договорила последното подновяване, осигурявайки условия, които най-накрая ни дадоха маржовете на печалба, които заслужавахме. Не е ли прекрасно? Възкликна майка ми, когато Лев и Изабела споделиха новината на семейна вечеря. Нашите 2 семейства се събират така. Това е като бизнес брак, колкото и истински. Аз просто кимнах и се усмихнах, но неприятно усещане започна да се настанява стомаха ми. Винаги бях намирала Изабела за достатъчно приятна по време на кратките ни срещи на бизнес събития,
но имаше нещо пресметливо в начина, по който гледаше на нашето семейство, сякаш бяхме проект, който тя управлява. Ще трябва да те включим повече в социалния живот, Анна, каза ми майка ми по-късно същата вечер, докато разчиствахме. Сега, когато ще сме свързани с Вълчеви, не можеш просто да се криеш зад таблиците си. Може би дори ще срещнеш някого. Бях на 33 на омъжена, факт, който майка ми никога не пропускаше да спомене във всеки разговор, продължил повече от 5 минути. Намекът винаги беше болезнено ясен. Въпреки професионалния ми успех, аз се провалях в това, което наистина имаше значение да си намеря съпруг и да създам семейство. Не се крия, мамо. Управлявам компания, отговорих, опитвайки се да скрия раздразнението в глас си. Някой трябва да се грижи да останем в бизнеса. Каза тя, потупвайки ме по бузата, сякаш все още бях дете, с връзката с Вълчеви, може би вече няма да ти се налага да работиш толкова усилено. Лев наистина направи нещо добро за всички ни. Същата нощ, докато се прибирах към апартамента си в центъра, не можеш да се отърся от усещането, че нещо фундаментално се променя в семейството ми. Обичах брат си, въпреки недостатъците му и несправедливите предимства, които винаги му бяха давани. Но също така знаех, че тази сватба ще промени нещата по начини, които никой от нас не можеше да предвиди. Това, което тогава не знаех, беше колко права съм и колко напълно неподготвена бях за това, което предстоеше. 6 месеца преди сватбата на Лев и Изабела бяха майсторски клас по тихи унижения. Това, което започна като вълнуваща семейна новина, бавно се превърна в поредица от малки, жилещи обиди, които се опитвах да игнорирам с всички сили. Започна на годежното парти, проведено в имението на Вълчеви, обширен имот с изглед към езерото Панчарево, който правеше нашата семейна къща да изглежда като къщичката на пазача. Пристигнах сама, облечена в нова рокля, за която бях похарчила доста, чувствайки се сравнително уверена. Това продължи, докато майката на Изабела, Катерина, не ме огледа от глава до пети и не отбеляза: „О, колко делово изглеждате!“ През цялата вечер ме представяха отново и отново като сестрата на Лев, която работи семейния бизнес, въпреки че бях финансовия директор, удвоил приходите на компанията ни за 5 години. Всеки път се усмихвах и уточнявах ролята си, само за да гледам как погледите на хората се изпразват от съдържание, докато бързо сменяха темата към плановете за сватбата или последния луксозен комплекс на Вълчеви. По време на кратко бягство на терасата за глътка въздух, дочух разговор, от който ме побиха тръпки. Стоянови имат потенциал, но този провинциален менталитет се нуждае от малко шлифуване, казваше Катерина Вълчева на някого. Особено сестрата. Толкова съсредоточена върху работата, горката. Никакво усещане за по-голямата социална картина. Ще ги издигнем до нашия стандарт, отговори Изабела с лек смях. Татко казва, че строителната им компания има прилична основа. След сватбата можем да започнем да правим необходимите корекции. Измъкнах се, преди да ме видят, казвайки си, че това са просто елитарни приказки и не означават нищо. В крайна сметка, компаниите ни бяха партньори. Защо Вълчеви биха искали нещо друго, освен успех за Стоянов строй? С напредването на подготовката за сватбата се увеличаваха и червените флагове. Когато предложих да помогна на Изабела с организацията, тя учтиво отказа, обяснявайки, че има професионалисти за всичко. И все пак нямаше проблем да ми се обажда в офиса с неотложни въпроси за предпочитанията на Лев или нашите семейни традиции. Спомена някакво място за семейна почивка, където сте ходили. Някакво езеро с нелепо име, попита тя един следобед, прекъсвайки критична среща за бюджета. Язовир Искър, отговорих аз. Ходехме всяко лято, докато мама не продаде вилата, след като Лев замина да учи. Точно така. Правим фотомонтаж за репетиционната вечеря и ми трябваше тази подробност. Благодаря, Анна. Ти си толкова добра с дребните неща. Дребните неща. Като нашите детски спомени, нашата семейна история, моментите, които ни оформиха като личности. Всичко това,
сведено до реквизит за нейната перфектна сватба. Междувременно, аз се тревожех все повече за баща си. Изглеждаше постоянно изтощен и го хващах да се мръщи от болка, когато си мислеше, че никой не го гледа. Когато го питах за здравето му, той ме отпращаше. Просто остарявам, Анна. Спри да се тревожиш. Но аз се тревожех, особено когато го виждах да взима хапчета, които бързо скриваше, когато влизах в офиса му. Майка ми, както обикновено, отхвърли притесненията ми. Баща ти е добре. Спри да търсиш проблеми, където ги няма. Просто се съсредоточи върху това да подкрепяш брат си за големия му ден. Инцидентът с пазаруването на рокля беше особено показателен. Въпреки че не бях поканена за шеферка, ще сме в тесен кръг, само най-близките ни приятелки, беше обяснила Изабела, майка ми настоя да се присъединя към тях, за да гледам как Изабела пробва сватбени рокли. Пренаредих целия си график и се срещнах с тях в луксозен сватбен бутик, само за да седя неловко на кадифен диван, докато приятелките на Изабела правеха тънки намеци за работното ми облекло. Просто се възхищавам на кариеристките, които нямат време да пазаруват, каза една от тях, оглеждайки практичните ми токчета. Толкова е смело просто. Да не ти пука. Видях Изабела да се подсмихва в огледалото, докато пробваше рокля, която струваше повече от годишната ми заплата. Последната капка дойде, когато Лев започна да отменя традиционната ни месечна братско-сестринска вечеря, традиция, която бяхме спазвали дори в най-натоварените му периоди. Първо беше затрупан със срещи с клиенти. После родителите на Изабела искали да обсъждат детайли по сватбата. Скоро той просто спря да си търси извинения. Когато най-накрая го притиснах за обяд 2 месеца преди сватбата, се опитах да изразя притесненията си. Чувствам, че нещата между нас се променят, Лев, казах внимателно. И се тревожа за татко. Забелязал ли си нещо нередно с него напоследък? Лев въздъхна и си погледна часовника. Прекалено много мислиш, Анна. Винаги го правиш. Татко е добре. И да, нещата се променят. Аз се женя. Така става. Чувствам, че е повече от това. Семейство Вълчеви не съм сигурна, че уважават това, което сме изградили с Стоянов строй. Изражението му се втвърди. Какво трябва да означава това? Просто дочух някои коментари, които ме притесняват. За корекции в компанията след сватбата. Боже, Анна! Той бутна чинията си. Наистина ли ще започваш драма, защото завиждаш? Завиждам. Бях потресена. За какво? Знаеш за какво? Че намерих някого. Че съм щастлив. Че най-накрая на мен ми се случва нещо хубаво, вместо ти да си перфектното бизнес чудо на татко. Думите му бяха като физически удар. Това не е честно. Винаги съм те подкрепяла, дори когато какво? Хайде, кажи го. В глас му имаше грозна нотка, която никога преди не бях чувала. Винаги си мислила, че заслужаваш повече признание, повече контрол. След сватбата ще има някои промени в Стоянов. Вълчеви имат идеи, които ще ни изведат на следващото ниво, и татко е съгласен. Той се изправи, хвърляйки пари на масата за недоядения си обяд. Може би е време да разбереш дали си истински отборен играч, Анна. Защото от моята гледна точка изглежда, че си щастлива само когато ти командваш. Докато гледах брат си да си тръгва, имах потъващото усещане, че го губя заради хора, които виждаха семейния ни бизнес като нищо повече от актив за придобиване. Това, което не осъзнавах, беше колко буквална ще стане тази загуба, или че сватбата, от която се ужасявах, ще бъде дори по-лоша, отколкото можех да си представя. Утрото на сватбата на Лев и Изабела беше светло и перфектно, сякаш самото време беше уредено от Вълчеви. Церемонията и приемът се провеждаха в Винарна Царска долина, един от най-престижните имоти на Вълчев Девелопмънтс, обширна винарна с панорамни гледки, която обикновено се резервираше 2 години предварително.
Прекарах повече време в подготовка, решена да изглеждам по най-добрия начин въпреки възела на безпокойство, който се затягаше стомаха ми. Роклята ми в цвят бордо беше внимателно избрана, за да пасне на есенната тема, без да се бие с тоалетите на шоферките. Дори си бях позволила професионална прическа и грим, лукс, който се чувстваше необходим предвид на избежното вглеждане, на което щях да бъда подложена. Когато пристигнах на мястото 3 часа по-рано, както беше поискано, веднага бях пресрещната от сватбената агентка на Изабела, слаба като вейка жена с клипборд и слушалка в ухото, която му огледа с клиничен поглед. О, добре, тук сте. Нуждаем се от някой, който да координира с доставчиците. Цветарите си изпратили грешен нюанс дали, а групата си забравила списъка с песни. Съжалявам, какво? Аз не съм част от сватбения персонал. Аз съм сестрата на младоженеца. Тя се консултира с клипборда си с намръщено изражение. Точно така, Анна Стоянова. Да, Изабела изрично каза, че сте страхотна с детайлите и ще бъдете отговорник за всякакви проблеми в последната минута. Но аз трябва да се подготвям със семейството си. Фотографът скоро започва. Агентката се усмихна напрегнато и пренебрежително. Семейните снимки бяха изместени порано. Приключиха преди час. Стомахът ми се сви. Никой не ми е казал. Сигурна съм, че е било просто пропуск. Сега, за тези дали, прекарах следващите 2 часа в решаване на проблеми, които не бяха мои, пропускайки пред церемониалното шампанско със семейството си момента, в който баща ми видя лев в смокинга му за първи път. Когато успях да се измъкна, гостите вече се настаняваха. Ето те най-после, гласът на майка ми беше остър от неодобрение. Къде беше? Търсихме те навсякъде. Никой не ме е търсил, помислих си, казвайки тихо. Занимавах се с проблеми с доставчиците. Явно това ми беше работата днес. Не бъди драматична, Анна. Сега побързай, всеки момент ще започнат. Насочиха ме към място на заден ред, далеч от родителите ми, които седяха отпред с Вълчеви. Докато се настанявах, видях, че секвартирантът на Лев от университета и съпругата му седяха в семейната секция, точно там, където трябваше да бъда аз. Когато срещнах погледа на Лев, докато заемаше мястото си пред ултара, той ми кимна леко, почти незабележимо, преди да обърне вниманието си напред. Церемонията беше красива, обективно погледнато. Изабела се носеше по пътеката в рокля по поръчка, която вероятно струваше повече от годишната ми заплата. Брат ми изглеждаше пощастлив, отколкото някога го бях виждала. Опитах се да се съсредоточа върху това, да бъда искрено щастлива за него, въпреки всичко. На приема се движех сама по време на коктейла, понасяйки фини подмятания от роднините на Вълчеви за работата ми, колко едно, че работите с таблици цял ден до статута ми на неомъжена, без придружител. Кариеристките често имат проблеми с баланса. Залетих усмивка на лицето си и си напомних, че това е денят на Лев, не е време за конфронтация. Когато най-накрая ни поканиха за вечеря, последвах тълпата, за да намеря отредената ми маса. Проверих схемата за настаняване 3 пъти, сигурна, че станала грешка. Името ми не беше изписано на нито една от елегантно калиграфираните картички в основната зала на ресторанта. Един сервитьор забеляза объркването ми. Вие ли сте Анна Стоянова? Мисля, че сте настанена в кухненския бокс. Кухненският бокс беше точно това, което звучеше – малка, утилитарна стая до основната кухня, където обслужващият персонал си почиваше. Беше поставена една единствена кръгла маса, с моята картичка до тези на сватбената агентка, асистента на фотографа и координатора на заведението. За момент просто столях там, замръзнала, неспособна да го осъзная. Това не беше пропуск. Това беше декларация. Нещо не е наред ли? Промърка гласът на Катерина Вълчева зад мен, болезнено сладък с подмолно течение на триумф. Обърнах се бавно. Изглежда съм настанена в кухнята. Сигурно е станала грешка. О, не, скъпа! Нуждаехме се от някой близо до персонала, за да вървят нещата гладко.
Изабела си помисли, че ще бъдеш перфектна, тъй като си толкова управленски тип. Тя ме потупа по ръката. Всички си имаме роли, нали? Моята роля е на сестра на Лев. Единствената му сестра. Да, тя се огледа конспиративно. Между нас казано, Изабела се притесняваше, че може да се чувстваш неудобно на семейните маси. Нали знаеш, като единствената без партньор. Така можеш да идваш и да си отиваш, когато поискаш, за работни разговори. Ти винаги работиш, нали? Погледнах покрай нея, към мястото, където брат ми седеше на главната маса, смейки се с Изабела и родителите, и моите собствени родители бяха на масата точно до тях, сияещи от гордост. Бих искала да говоря с Лев. Той е доста зает в момента, все пак е младоженец. Усмивката й беше маска. Сигурна съм, че разбираш колко е важно да държим помощния персонал наблизо. Вашата малка строителна фирма върши добра работа, но си има естествен ред на нещата, нали? Горещина заля лицето ми, докато пълната, брутална тежест на думите и се стовари върху мен. В техния свят аз не бях семейство. Аз бях персонал. Помощният персонал. Отидох при Лев в кратък момент, когато беше сам. Лев, защо съм настанена в кухнята? Той имаше благоприличието да изглежда неудобно. Анна, не започвай. Настаняването беше сложно. Изабела имаше система. Система, която поставя сестра ти с обслужващия персонал. Какъв е смисълът? Той понижи глас. Виж, семейството на Изабела е различно. Имиджът е важен за тях. Просто го приеми за един ден. Става ли? Заради мен. Различно как? Твърде добри, за да се отнасят към семейството ти с елементарно уважение. Вдигаш цена и съска той. Това е сватбеният ми ден. Аз съм сестра ти. Единствената ти сестра. Просто се справи, Анна. Както се справяш с всичко останало. Трябва да се върна при жена си. Докато той се отдалечаваше, почувствах как нещо се счупи вътре в мен. Фундаментална промяна в начина, по който виждах брат си, семейството си и мястото си в него. Стоях сама, гледайки как партито продължава без мен, когато Юлиан Вълчев, с бърбан в ръка, леко се спъна и се облегна на рамото ми. А, сестрата, изфъфли той, оглеждайки ме със същия оценяващ поглед, който вероятно използваше за имоти. Лев ми казва, че си голям спец по числата. Не се притеснявай. Ще ти намерим място, след като оправим тази ваша малка строителна фирмичка. Всеки бизнес има нужда от някой да му оправя сметките, нали? Втренчих се в него, докато парчетата от пъзела се сглобяваха с отвратителна яснота. Да оправите нашата компания. Какво точно означава това, господин Вълчев? Той се изсмя, звук като лед, дрънчащ в чаша. Юлиан, моля те. Вече сме семейство. И знаеш как е синергия. Преструктуриране. Прогрес. Той ме потупа по рамото. Не изглежда и толкова притеснена. Ние се грижим за своите. Докато се отдалечаваше, усещах погледи върху себе си. Няколко гости бяха забелязали нашия разговор и шепотът беше започнал. С колкото достоинство можах да събера, взех чантата и палтото си и напуснах сватбата на брат си, без да кажа и дума на никого. Докато карах далеч от Царска долина, телефонът ми извибрира. Съобщение от Лев. Спри да правиш всичко свързано с теб. 5 думи, които потвърдиха всичко. 5 думи, които щяха да променят хода на нашето семейство завинаги. Седмицата след сватбата беше мъгла от работа и вцепенено недоверие. Зарових се в таблици и финансови прогнози, намирайки странно утешение в сигурността на числата, когато животът ми се чувстваше толкова нестабилен. В офиса поддържах професионален вид, но вътре в мен бушуваше буря от гняв, болка и нарастващо подозрение за това, което Юлиан Вълчев имаше предвид под оправяне на нашата компания.
В петък след обед, докато преглеждах тримесечните ни отчети, нещо привлече вниманието ми. Поредица от преводи към сметка, която не разпознах, всеки на стойност малко под 100 000 лева, достатъчно малки, за да останат незабелязани от автоматичните проверки, но събиращи се до значителна сума. Прекарах следващите 3 часа в проследяване на парите, следвайки умишлено заплетена документална следа, която в крайна сметка доведе до куха фирма, регистрирана на името на Лев. През последните 18 месеца близо 5 милиона лева са били източени от Стоянов строй към тази фирма, която след това е инвестирала средствата директно в различни проекти на Вълчев Девелопментс. Ръцете ми трепереха, докато разпечатвах документацията. Това не беше просто неетично, това беше присвояване. И като се има предвид времевата линия, това се случвало през цялата връзка на Лев с Изабела. Намерих баща си все още в офиса му, изглеждащ по-уморен, отколкото някога го бях виждала. Когато поставих финансовите документи на бюрото му, очаквах шок, може би дори възмущение. Това, което не очаквах, беше уморената му въздишка. Чудех се кога ще го откриеш, каза той тихо. Знаел си? Предателството беше като удар стомаха. Татко, това е кражба. Лев е кръгял от нашата компания. Не е кражба, когато е твоя собствена компания, Анна. В глас му имаше защитна треперене. Лев имаше нужда от капитал, за да се утвърди пред Вълчеви, да покаже, че внася нещо ценно в брака. И ти си му позволил да вземе фирмени средства, за да впечатли семейството на годеницата си? Пари, които сме спечелили от договори, които аз съм договорила. Това е инвестиция в нашето бъдеще. Връзката с Вълчеви ще издигне Стоянов строй на ниво, което никога не бихме могли да достигнем сами. Като крадем от себе си. Това няма никакъв смисъл. Той потърка лицето си, изглеждайки изтощен. Ти не би разбрала. Ти винаги си се интересувала от крайния резултат, договорите, маржовете на печалба. Бизнесът е повече от това. Той е взаимоотношения. Съюзи. Това сливане с Вълчев Девелопментс. Сливане. Прекъснах глас. Какво сливане? По лицето му премина сянка на вина. Все още уточняваме детайлите. С Юлиан обсъждаме обединяването на операциите ни от месеци. Има смисъл, Анна. Те имат имотите за развитие, ние имаме строителната експертиза. И кога смятахте да ми кажете? Аз съм финансовият директор. Трябва да бъда включена във всякакви разговори за сливане. Искахме да изчакаме до след сватбата. Да се уверим, че семействата са обединени първо. Почувствах се зле. Значи сватбата е била просто бизнес делка. Не бъди толкова драматична. Това е добър съюз за всички страни. Лев и Изабела са щастливи, а това сливане ще осигури бъдещето на компанията. А какво ще стане с моето бъдеще, татко? Къде се вписвам аз в тази нова обединена компания? Очите му не срещаха моите. Ще има корекции. Консолидация на определени роли. Планирате да ме избутате. Осъзнаването беше като ледена вода във вените ми. Собственото ми семейство заговорничи да се отърве от мен от компанията, която помогнах да изградя. Никой не те избутва. Все още ще има място за теб. Просто, може би не на същото ниво. Юлиан е твърдо убеден, че неговият финансов екип трябва да поеме водещата роля. Спомних си самодоволното лице на Катерина Вълчева, докато обясняваше защо съм настанена в кухнята, с нисходителното потупване на Юлиан по рамото ми. Всички парчета се подреждаха. Мама знае ли за това? Тя подкрепя всяко решение, което ще направи това семейство по-силно. Изсмях се, горчив, кух звук. По-силно за кого? Явно не и за мен. Анна, не. Събрах документите, които бях разпечатала. Нуждая се от време, за да осмисля това. Но разбери нещо, татко. Няма да бъда избутана на страна в собствената си компания без бой.
Същата нощ имах 7 пропуснати повиквания от Лев. Той и Изабела се бяха върнали порано от медения си месец, съкращавайки пътуването по бизнес причини, според гласовата му поща. Не му се обадих. Вместо това се обадих на Мартин Чернев, главният счетоводител на нашата компания, който беше с нас от самото начало. Мартин винаги е бил прям. Трябва да се срещна с теб, казах, когато отговори. Тази вечер, ако можеш. И не в офиса. 2 часа по-късно бяхме в тихо кафене в другия край на града. От кога знаеш за сливането? Попитах, след като изложих всичко, което бях открила. Мартин изглеждаше огорчен. Слуховете започнаха преди около 4 месеца. Баща ти ме помоли да подготвя някои предварителни оценки преди 2 месеца, но ме закле да пазя тайна. А парите, които Лев е отклонявал? Това започна малко след като започна да излиза с Изабела. Първо малки суми, после по-големи. Баща ти е разрешил всеки превод. Защо не ми каза? Той изглеждаше искрено съжаляващ. Баща ти все още е изпълнителният директор, Анна. Беше категоричен, че това трябва да се пази в тайна от теб до след сватбата. Съжалявам. Трябваше да намеря начин. Какво друго не знам? Мартин се поколеба. Условията на сливането не са добри за нас. От това, което видях, Вълчев Девелопмънтс на практика ще ни погълне. Баща ти ще остане като представителна фигура за преходен период, но контролът ще премине изцяло към Юлиан Вълчев. А моята позиция? Елиминирана. Планът споменава консултантска роля за теб, но без реална власт. Почувствах се странно спокойна, докато пълната картина се изясняваше. Те не просто ме избутваха на страна, те разглобяваха всичко. Има още нещо, каза Мартин неохотно. Здравето на баща ти. Казал ли ти е нещо? Стомахът ми се сви. Не. Какво знаеш? Дочух го по телефона с лекаря му миналия месец. От това, което разбрах, е рак. В напреднал стадий. Обсъждаше възможности за лечение, но не звучеше добре. Стаята сякаш се наклони. Баща ми умираше. И вместо да ми каже, той е планирал да продаде компанията ни под нос ми, осигурявайки бъдещето на Лев, като жертва моето. Благодаря ти за честността, Мартин, казах накрая. Искам това да остане между нас. Какво ще правиш? Още не съм сигурна. Но трябва да видя точно какво са планирали. Същата нощ използвах аварийния си ключ, за да вляза в офиса след работно време. На компютъра на баща ми, защитен с парола, която беше моминското име на майка ми, откакто се помня, намерих проектите на документите за сливане. Беше точно както Мартин беше описал, пълно поглъщане, маскирано като сливане на равни. Стоянов строй щеше да престане да съществува, освен по име. Баща ми щеше да получи щедро възнаграждение и церемониално място в борда. Лев щеше да стане изпълнителен вицепрезидент. А на мен щеше да ми бъде предложен едногодишен консултантски договор на половината от сегашната ми заплата. В личния си кабинет най-накрая се сринах. Години на жертви, всички отхвърлени, защото не бях златното дете, защото бях компетентната дъщеря вместо очарователния син. Когато сълзите утихнаха, гласът на един мой ментор отекна в главата ми. Когато емоцията заплашва да те завладее, върни се към стратегията. Помисли какво знаеш и какви лостове за влияние имаш. Избърсах очи и отворих договора, който бях договорила с Вълчев Девелопмънтс преди 3 месеца. Докато четях клаузите, за които се бях борила толкова упорито, бавно осъзнаване се породи в мен. В обсесивната си нужда да защитя Стоянов строй, аз несъзнателно бях изградила щит срещу точно тази атака. Там, в раздел 17, подраздел Ф, беше клаузата за прекратяване. Настоящото споразумение може да бъде прекратено с 3-0-дневно предизвестие от всяка от страните в случай на значително корпоративно преструктуриране, промяна в собствеността или дейности по сливане.
Като за такова предизвестие е необходим само подписът на изпълнителния или финансовия директор на съответните организации. Аз бях финансовият директор. Можех да анулирам договора ни само с моя подпис. И въз основа на това, което Мартин беше намекнал за техните финанси, Вълчеви бяха прекалено разпрострели дейността си в няколко проекта, които зависеха от нас. За първи път от сватбата насам почувствах нещо различно от отчаяние. Имах лост за влияние. Имах власт. И най-накрая бях готова да използвам. Бях подценявана години наред. Но седейки там, гледайки тази клауза, осъзнах нещо критично. Когато хората се отнасят с теб, сякаш си невидим, те забравят, че ти виждаш всичко, което правят. Ако някога сте откривали собствената си сила, след като сте били подценявани, оставете коментар подолу. Ще се радвам да чуя как сте се справили. В понеделник сутринта се обадих на адвокатката на Стоянов Строй, Петя Илиева. Работили сме заедно от години и имах доверие. Когато изложих какво съм открила, тя слушаше без нито едно прекъсване. Нека да видя дали съм разбрала правилно, каза тя, когато приключих. Баща ти и брат ти са планирали сливане, което ще елиминира твоята позиция, докато са източвали фирмени средства в проекти на придобиващата компания, всичко това без твоето знание като финансов директор. Точно така. И сега трябва да знам какви са ми опциите. Петя прегледа договора с Вълчеви, фокусирайки се върху клаузата за прекратяване. Това е желязно, Анна. Абсолютно имаш правомощията да прекратиш договора. Въпросът е дали това е най-добрият стратегически ход. Какво имаш предвид? Прекратяването ще усъкати Вълчев Developments, но може да навреди и на нас в краткосрочен план. Трябва да знаем точно колко зависими са от нас. През следващите 2 дни тихомълком събирах информация. Открих, че Вълчев Developments са продали на зелено апартаменти в 3 луксозни комплекса, чието строителство трябваше да започне до 2 месеца проекти, които изискваха нашата специфична експертиза. Ако се оттеглехме, те щяха да нарушат договорите си с купувачите, изправени пред съдебни дела и финансов крах. Междувременно, макар договорът с Вълчеви да беше 40% от нашия бизнес, имахме достатъчно разнообразна клиентска база, за да оцелеем след загубата му, особено ако можехме бързо да намерим нов голям партньор. Научих и още нещо. Ракът на баща ми беше понапреднал, отколкото дори Мартин знаеше. Частен разговор с асистентката му разкри, че са му дали от 6 месеца до година живот. Сливането не беше просто бизнес. Това беше отчаяният му опит да осигури бъдещето на компанията, преди да умре, и той беше избрал да заложи на Лев вместо на мен. Знанието беше като кама в сърцето ми, но също така затвърди решимостта ми. Нямаше да позволя на погрешната вяра на баща ми в брат ми да унищожи всичко, което бяхме изградили. Следващата ми стъпка беше да събера войските. Винаги се бях отнасяла с уважение към екипа ни, борейки се за техните бонуси и повишения. Сега трябваше да знам кой ще застане до мен. Самуил Тодоров, нашият ръководител на операциите, беше директен. Чаках някой да повдигне този въпрос. Разчитай на мен. Половината екип знае, че нещо не е наред. Емилия Радева, нашият маркетинг директор, беше също толкова съгласна. Вълчеви се отнасят с нас, сякаш сме под тяхното ниво. Ако планираш да отвърнеш на удара, аз съм с теб. До сряда имах тихата подкрепа на повечето от нашия изпълнителен екип. Също така се бях свързала с Асенов Груп, строителна фирма, която се опитваше да си партнира с нас от години, но баща ми винаги ги беше отхвърлял от лоялност към Вълчеви. Бихме били много заинтересовани да обсъдим сътрудничество, ми каза Михаил Асенов в поверителен разговор, особено ако някои ексклузивни споразумения вече не са в сила. Същата вечер Лев се появи на вратата на кабинета ми. Изглеждаше стен от медения си месец, но напрегнат. Избягваш обажданията ми, каза той, затваряйки вратата. Бях заета. Управлявам компания. Трябва да поговорим, Анна. За сватбата.
За бъдещето на Стоянов строй. Посочих стола срещу бюрото ми. Слушам те. Докато Лев започваше да обяснява как настаняването е било недоразумение и как сливането е огромна възможност, аз дискретно натиснах бутона за запис на телефона си. Работата е там, продължи той, че индустрията се променя. Трябва да се развиваме. Юлиан има връзки, каквито никога не сме имали. И как изглежда това развитие за мен? Попитах, запазвайки глас си неутрален. Той се поколеба. Виж, истината е, че има дублиране във финансовите отдели. Екипът на Юлиан е първокласен. Значи аз съм излишна? Не напълно. Мислехме си по-скоро за консултантска роля. Това ще те освободи най-накрая да имаш личен живот. Може би да срещнеш някого. Това, което искам, казах внимателно, е да бъда уважавана за работата, която съм свършила. Да бъдат признати приносите ми. Никой не омаловажава нищо, Анна, но трябва да правим жертви за общото благо. Татко няма да е вечно тук, знаеш. Значи ти е казал за рака. Изненадата му беше истинска. Откъде знаеш? Моя работа е да знам неща, които засягат тази компания. Точно както знам за 5 милиона лева, които си отклонил към проекти на Вълчеви. Лицето му се втвърди. Това беше стратегическа инвестиция, одобрена от татко. И не е твоя работа. Аз съм финансовият директор. Финансовите въпроси са точно моя работа. За сега, каза той, като маската му се слече напълно. Но след сливането нещата ще се променят. Юлиан и татко вече са се разбрали. Това ще се случи, Анна. Можеш или да се качиш на борда и да приемеш роля, която отговаря на твоите възможности, или да направиш нещата трудни и да останеш без нищо. Разбирам. И кога брат ми стана човек, който заплашва сестра си? Реалист съм. Вълчеви са могъщи. Това ще се случи с или без твоето одобрение. Ще видим. Докато си тръгваше, прощалният му изстрел потвърди всичко. Не се бори с това, Анна. За пръв път приеми, че някой друг знае по-добре. Опитваме се да те отстраним елегантно. Не ни карай да го правим по трудния начин. На следващия ден получих покана за вечеря в имението на Вълчеви в събота. Имейлът от Катерина беше сладък, но намерението беше ясно. С нетърпение очакваме да обсъдим вълнуващото бъдеще на нашите обединени семейства. Приех, знаейки, че това ще бъде последният ми шанс да преценя тяхната арогантност. Междувременно се подготвих. Направих резервни копия на всички фирмени файлове. Документирах финансовите злоупотреби на Лев. Подготвих предизвестието за прекратяване. И насручих срещи с членове на борда, лоялни на баща ми, като им подавах внимателно подбрана информация, която повдигаше въпроси за сливането. През цялото време се борех с чувство за вина. Баща ми умираше. Брат ми, с всичките си недостатъци, все още беше мой брат. Бях и готова да унищожа семейството ни завинаги. Тогава си спомних за масата в кухнята. Спомних си снизходителното обещание на Юлиан да оправи нашата компания. Спомних си как собственото ми семейство заговорничи да ме избута. Лоялността е двупосочна улица и те бяха първите, които я нарушиха. Събота сутринта направих един последен опит. Обадих се на Лев. Ако има нещо, което искаш да ми кажеш, някакво обяснение, което да има смисъл, съм готова да изслушам, предложих. Няма какво да се обяснява, Анна. Това е бизнес. Не е лично. Стана лично, когато ме настаниха в кухнята на сватбата ти. Последва дълга пауза. Това беше решение на Изабела. Тя каза, че там ще ти е по-удобно, далеч от всички двойки. И ти го позволи. Позволи да унижи сестра ти и не направи нищо. Не мога да контролирам всичко, Анна. Понякога трябва да правиш компромиси. Не, Лев. Това не беше компромис.
Това беше предателство. И ако така се отнасяш към семейството, тогава може би бизнесът е всичко, което ни е останало. Той въздъхна. Просто ела на вечеря тази вечер. Чуй какво има да каже Юлиан. Моля те. Заради татко. Съгласих се, знаейки, че това ще бъде последният шанс да се върна назад. Но докато затварях телефона, знаех, че решението вече е взето. Не от мен, а от тях, много преди аз да разбера. Същата вечер, докато се обличах за вечерята, се погледнах в огледалото и едва познах жената, която ме гледаше. Изглеждаше спокойна, решителна, дори малко опасна. За първи път разбрах какво означава да избереш самосъхранението пред семейната хармония. Никога повече маси в кухнята, обещах на отражението си. Никога повече. Утрото на събитието за представяне на Вълчев Developments беше светло и ясно. Иронията не ми убягна. Това събитие беше пишна презентация на най-новия им луксозен комплекс, като Стоянов строй беше видно представен във всички маркетингови материали като техен ексклузивен строителен партньор. Пристигнах в офиса си в 6 сутринта. Предизвестието за прекратяване лежеше в запечатан плик на бюрото ми. След една последна проверка с Петя, подписах името си с твърда ръка. Нямаше връщане назад. 7 часа и 30 минути поставих официалното предизвестие на бюрото на Юлиан Вълчев в централата му. В 8 часа свиках извънредно заседание на борда на Стоянов строй за 9 часа. В 8 часа и 45 минути баща ми пристигна, изглеждайки объркан. Анна, какво става? Защо заседанието на борда е днес? Има неотложен въпрос, татко. Разкрих финансови нередности, които изискват незабавно внимание. Лицето му пребледня. Това можеше да почака до след събитието на Вълчеви. Това не може да чака. Повярвай ми. Към 9 часа заседателната зала беше пълна. Баща ми седеше начало на масата, с празен стол, където трябваше да бъде Лев. Аз останах права. Благодаря ви, че дойдохте, започнах аз. Открих дейности, които застрашават финансовата стабилност и почтеността на Стоянов строй. Разпространих папки, съдържащи всичко, записите на отклонените средства от Лев, проектите на документите за сливане и прогнози, показващи как сливането ще унищожи нашата компания. Както виждате, през последните 18 месеца 5 милиона лева са били отклонени за финансиране на частни инвестиции в Вълчев Developments. Освен това открих планове за сливане, което на практика ще сложи край на Стоянов строй, какъвто го познаваме. Повечето от хората в тази стая щяха да бъдат заменени. Анна, стига толкова. Гласът на баща ми се пропука. Това са деликатни преговори. Преговори, които са заобиколили правилния финансов надзор, контрирах аз. Една от най-дългогодишните ни членове на борда, Елена Вълкова, се обади. Бориславе, това вярно ли е? Преди да успее да отговори, вратата се отвори с трясък и Лев нахлу. Какво, по дяволите, е това, Анна? Събитието на Вълчеви започва след час. Представям доказателства за финансови злоупотреби пред борда Лев. Твоите финансови злоупотреби. Това е нелепо. Избухна той, гледайки баща ни. Татко, кажи им, че всичко е било разрешено. Баща ми изглеждаше разкъсан. Инвестициите бяха стратегически. Може би не са документирани правилно, но с мое одобрение. А плановете за сливане? Настоя Елена. Които ще заменят повечето от нас? Нищо не беше финализирано, настоя баща ми. Опции, които умишлено са били скрити от мен и от този борд, казах твърдо. И тази сутрин предприех действия, за да защитя нашата компания. Вдигнах копие от предизвестието за прекратяване. От днес Стоянов строй прекратява ексклузивния си договор с Вълчев Developments. В залата настъпи хаос. Лев се хвърли към мен,
но Самуил Тодоров застана между нас. Не можеш да го направиш, извика Лев. Нямаш правомощията. Всъщност има, каза Петя спокойно. Раздел 17, подраздел в договора предоставя правомощия за прекратяване както на изпълнителния, така и на финансовия директор. Вратата се отвори отново. Този път беше Изабела, последвана от Юлиан Вълчев. Какво означава това? Попита Юлиан, размахвайки предизвестието. Имаме представяне след час с 200 вип гости. Изабела отиде право при Лев. Оправи това и съска тя. Казах ти, че сестра ти е проблем. Обеща, че си овладял. Моля, седнете, казах спокойно. Господин Вълчев, обсъждаме на оторизираното отклоняване на средства от нашата компания към вашите проекти, както и тайното сливане, което щеше да разглоби нашата компания. Няма нищо неоторизирано в това. Избухна Юлиан. С Борислав го планираме от месеци. Кажи и Бориславе. Всички погледи се обърнаха към баща ми, който изведнъж изглеждаше на годините си и болен. Опитвах се да осигуря бъдещето на компанията, каза той слабо. С здравето ми, като ни продаваш? Попита Самуил. Като позволяваш на сина си да присвоява средства? Не беше присвояване. Протестира Лев. Беше инвестиция. Връзката с Вълчеви е нашият билет за следващото ниво. С цената на нашите работни места, посочи Емилия, държейки документа за сливане. Включително и твоето, Лев. Ти изобщо прочете ли това? Щеше да си вице-президент само по име. Лев грабна документа, лицето му се промени от гняв в объркване. Не това обсъждахме, каза той, обръщайки се към Юлиан. Ти каза, че ще ръководя строителния отдел. Подробности, махна пренебрежително Юлиан. Важното е, че името Стоянов продължава. Като нищо повече от Марка, намесих се аз. Истинският Стоянов строй щеше да престане да съществува. Това е възмутително. Изкреща Юлиан. Имахме споразумение, Бориславе. Споразумение, сключено без надлежни правомощия, каза твърдо Елена. Този борд никога не е одобрявал такова сливане. Изабела се нахвърли върху Лев, гласът й се повиши от ярост. Ти каза, че това е уредено. Имаш ли представа как ще изглеждам, когато представянето ни се провали? Изабела, моля те, опита се Лев. Можем да го оправим. Да го оправиш. И смя се тя горчиво. Ти не можеш да контролираш дори собствената си сестра. Стига. Гласът на баща ми, макар и тих, проряза хаоса. Той погледна директно към мен. Анна, защо не дойде при мен с това, преди да предприемеш толкова драстични действия? Направих го, татко. Миналата седмица. Ти ме отхвърли. Каза ми, че ролята ми ще бъде сведена до консултант. Той имаше благоприличието да изглежда засрамен. Опитвах се да те защитя, да ти дам полег живот. Като ми отнемаш всичко, за което съм работила. Това не е защита. Това е предателство. Стаята настъпи тишина. Кухнята, каза баща ми тихо. На сватбата. Вярно ли беше това? Да, потвърдих аз, гласът ни беше стабилен. Настанихме на маса в кухнята с персонала. Лев знаеше и не направи нищо. Баща ми се обърна към Лев, шок изписан на лицето му. Това вярно ли е? Лев се размърда неспокойно. Не беше мое решение. Изабела го уреди. И ти го позволи. На сестра ти. Не беше голяма работа, татко. Анна го прави да звучи по-зле, отколкото беше. Баща ми се изправи бавно, решителност, която не бях виждал от години, втвърди лицето му. Господин Вълчев, вярвам, че дъщеря ми изясни позицията си.
Стоянов Строй няма да се слива с Вълчев Девелопментс. Нито ще продължим ексклузивния си договор. Не може да си сериозен. Избухна Юлиан. За първи път от много време съм разумен, каза баща ми. Той се обърна към борда. Предлагам да приемем решението на финансовия директор за прекратяване на договора ни с Вълчев Девелопментс. Подкрепям предложението, каза Елена. Гласуването беше единодушно, като само Лев се въздържа. Това не е краят. Заплаши Юлиан, докато пристигна охраната. Ще заровя тази компания. Вярвам, че ще сте твърде заети да обяснявате на инвеститорите си защо представянето ви е отменено, отговори спокойно. Докато ги извеждаха, Изабела се обърна към Лев. Не си прави труда да се прибираш. Аз се омъжих за изпълнителен директор от Стоянов, а не за уволнен некадърник. В последвалата тишина баща ми заобиколи масата и ме прегърна. Съжалявам, Анна, прошепна той, гласът му се пречупи. Толкова много грешах. За всичко. Докато членовете на борда излизаха, оставяйки ни насаме, почувствах как нещо се променя. Преразпределение на властта, да, но и първата стъпка към изцеление. Лев остана седнал, в шок. Когато останахме сами, само баща, син и дъщеря, той най-накрая проговори. Какво става сега? Това беше добър въпрос. И такъв, на който не бях съвсем сигурна как да отговоря. 4-8 часа след това, което служителите ни нарекоха конфронтацията в Калдуел, бяха най-интензивните в кариерата ми. Новината за прекратения договор се разпространи като горски пожар. Акциите на Вълчев Девелопментс спаднаха с 15% до затварянето на пазара. Представянето им беше катастрофа. Междувременно аз работех денонощно с нашия екип, за да стабилизираме Стоянов Строй. Свързахме се с клиенти, успокоихме партньори и ускорихме преговорите с Асенов Груп. Михаил Асенов, верен на думата си, действа бързо, за да формализира партньорство при забележително благоприятни условия. Чаках години за тази възможност, ми каза той. Честно казано, винаги съм мислил, че ти си мозъкът зад операцията. На третата сутрин майка ми ме чакаше в офиса. Изглеждаше сякаш не е спала от дни. Как можа да го направиш? Попита тя. Здравето на баща ти се влоши. Лекарят казва, че стресът може да отнема месеци от времето, което му става. Обвинението ме удари силно. Съжалявам за здравето на татко, наистина. Но не аз създадох тази ситуация. Ти публично унижи семейството ни. Унищожи брака на Лев. Изхвърли партньорство, което щеше да осигури бъдещето ни. Партньорство, което щеше да елиминира моята позиция и да погълне нашата компания. Те ни използваха, мамо. Документите за сливането го правеха ясно. Значи твоята гордост си струваше да разкъсаш това семейство? Това не е за гордост. Става въпрос за това да не позволя на Вълчеви да се възползват от болестта на татко, за да откраднат нашата компания. Тя поклати глава с отвращение. Винаги съм знаела, че си амбициозна, Анна. Но никога не съм мислила, че ще поставиш бизнеса пред семейството. Това е богато, идвайки от теб. Къде беше загрижеността ти за семейството, когато ме настаниха в кухнята? Кога се застъпи за мен? По лицето й премина сянка на неудобство. Това беше неприятно, но едва ли си струваше такова ниво на отмъщение. Не беше само сватбата, мамо. Бяха години на отношение като към по-малоценна, нагледане как Лев получава признание за моята работа. Значи става въпрос за завист. Не, мамо. Става въпрос за справедливост. Каза тя, изправяйки се, за да си тръгне, надявам се справедливостта ти да те топли през нощта. Аз оставам при Лев. Баща ти може да се справя с последиците от твоите действия сам, след като е избрал да те подкрепи в тази лудост. След като тя си тръгна, се борех със съмнения. Бях ли отишла твърде далеч?
Следващите няколко седмици донесоха постоянен поток от предизвикателства. Анонимни заплахи. Опити за хакване на нашия сървър. Подизпълнители с връзки с Вълчеви изведнъж ставаха недостъпни. Регулаторни одити, предизвикани от анонимни сигнали. През всичко това поддържах спокоен външен вид. Баща ми, противно на лекарските заповеди, идваше в офиса всеки ден. Мълчаливата му подкрепа беше постоянен източник на сила, дори когато физическият му упадък ставаше все по-очевиден. Лев беше изчезнал. Не направих опит да се свържа с него. 6 седмици след конфронтацията, на бюрото ми се появи немаркиран плик. Вътре имаше флашка с имейли между Юлиан и Изабела, датиращи от времето, когато тя за първи път срещна Лев. Всичко беше там, стратегическият план за придобиване на нашата компания. Целта е придобита, беше написала Изабела след третата им среща. Той е точно както описан, нетърпелив да угоди и отчаян за одобрение. Това ще бъде полезно, отколкото си мислехме. По-късни имейли обсъждаха нарастващата им загриженост за мен. Сестрата продължава да бъде пречка, пишеше Юлиан. Тя поставя под въпрос всичко. Най-уличаващият беше имейл от 2 дни преди сватбата. След като бракът бъде финализиран, ще ускорим графика. Състоянието на Борислав се влошава. Трябва да подпишем документите за сливане, докато той все още е способен. На сестрата ще бъде предложена консултантска роля, за да се спаси лицето, но не се заблуждавайте, тя ще си отиде до 6 месеца. Имейлите потвърдиха всичко. Вълчеви бяха насочили семейството ни с пресметната, хладнокръвна точност. Същата вечер получих неочаквано обаждане от баща ми. Ела вкъщи. Намерих го сам в кабинета му. Майка ти не е тук, каза той. Все още е при Лев. Как се чувстваш? Попитах, забелязвайки новия кислороден апарат. Като глупак, отговори той с тъжна усмивка. 7, Анна. Той си пое дълбоко дъх. Бях несправедлив към теб от години. Сега го виждам. Позволих на старомодните си идеи да ме заслекят за истината. Ти беше тази, която наистина разбираше и се грижеше за това, което изградих. Неговата откровеност беше шокираща. Защо Лев? Попитах, въпросът, който бях таила цял живот. Защо винаги беше той? Той въздъхна. Защото ми напомняше на мен, когато бях млад. Само чар и големи мечти. Започнах тази компания с нищо друго, освен камион втора ръка и повече увереност, отколкото разум. Заклех се, че никога няма да спъвам собствения си син. И за това спъна дъщеря си. Неумишлено. Но да. Иронията е, че ти си по-скоро като истинския мен, отколкото Лев някога е бил. Същата амбиция, същото нежелание да приемеш по-малко, отколкото заслужаваш. Сълзи набодоха очите ми. Никога не съм искала да те нараня, татко. Знам. И се гордея с теб, Анна. Трябваше да го казвам по-често. Той замълча. Има и още нещо. Промених завещанието си и плана за наследяване на компанията. Стоянов строй ще отиде при теб. Лев ще запази акциите си, но оперативният контрол ще бъде твой. Преди да успея да отговоря, входната врата се затръшна. Татко? Гласът на Лев. Той се появи на прага, спирайки рязко, когато ме видя. Изглеждаше ужасно. Какво прави тя тук? Аз запомолих да дойде, каза баща ни спокойно. И се радвам, че си тук. Трябва да поговорим. За какво? За това как тя унищожи брака ми. Накараме да бъде изгонен от собствения си дом. Изабела се омъжила за теб като част от плана на баща си, казах, плъзгайки разпечатка на имейлите по масата. Прочети това. Лев грабна документите, изражението му се промени от гняв в недоверие. Това не може да е истина, измърмори той. Използвали са те, сине, каза баща ни нежно.
Лев се отпусна на дивана. Тя подава молба за развод. Адвокатите й казват, че има право на половината от моите акции в Стоянов строй. Това няма да се случи, увери глас. Тези преводи не са били разрешени от борда. Можем да го докажем. Той вдигна поглед, смесица от негодование и неохотно уважение в очите му. Наистина си помислила за всичко, нали? Не за всичко. Никога не съм искала да се стигне до тук. Той се изправи рязко. Имам нужда от въздух. След като той си тръгна, баща ми отново ме хвана за ръка. Той ще се оправи. В крайна сметка. Каквото и да се случи, знай, че съжалявам, Анна. И съм толкова горд с жената, в която си се превърнала. Прибирайки се вкъщи, почувствах първите плахи нишки на помирение с баща ми, дори докато пропастта с брат ми изглеждаше по-широка от всякога. Компанията беше стабилна. Но цената за нашето семейство тепърва щеше да се види. Това, което не знаех, беше, че най-неочакваните събития тепърва предстояха. 3 месеца след разправата в заседателната зала, пристигнах в офиса си и намерих млад мъж да ме чака. Госпожо Стоянова, аз съм Натан Вълчев, по-малкият брат на Изабела. Напрегнах се веднага. Как влезохте тук? Асистентката ви ме пусна. Нуждая се само от 5 минути. Противно на здравия си разум, го пуснах да влезе. Той не приличаше на семейството си. Докато те излъчваха арогантност, той изглеждаше искрено несигурен. Ще бъда директен, каза той. Вълчев Девелопмънтс е в сериозни проблеми. По-сериозни, отколкото някой осъзнава. Опитът за поглъщане не беше само за разширяване. Беше за оцеляване. Баща ми се е разпрострял твърде много в 3 големи проекта, предполагайки, че сливането ще осигури стабилността за завършването им. Защо ми казвате това? Защото ми писна от начина, по който работи семейството ми. Той извади флашка от джоба си. Това съдържа вътрешни финансови прогнози и документи за заеми. Ще видите, че вървят към фалит до 6 месеца. Защо да вярвам на един Вълчев? Защото за разлика от баща ми и сестра ми, аз нямам какво да спечеля. Аз съм разочарованието на семейството. Аз съм този, който мисли, че може би бизнесът не трябва винаги да е за максимизиране на печалбата на всяка цена. В глас му имаше искрено разочарование, което се чувстваше истинско. За каквото и да струва, каза той, изправяйки се, за да си тръгне, бях отвратен, когато чух за настаняването на сватбата. Мислеха, че като ви унижат, ще бъдете посклонни да приемете намалена роля. Натан, попитах, докато стигна до вратата, защо наистина дойдохте тук? Той замълча. Защото видях някой най-накрая да се изправи срещу семейството ми и да спечели. Това не е нещо, на което съм бил свидетел преди. Накара ме да се замисля, че може би нещата могат да бъдат различни. След като той си тръгна, проверих флашката. Всичко, което каза, беше вярно. Вълчев Девелопмънтс беше къща от карти. Все още обработвах това, когато асистентката ми се обади. Баща ми беше колабирал вкъщи и беше откаран по спешност в болницата. Когато пристигнах, майка ми и Лев вече бяха там, стоящи от противоположните страни на чакалнята. Пристигането на лекаря наложи временно примирие. Господин Стоянов има значително влошаване, обясни той нежно. Ракът се е разпространил агресивно. Говорим за седмици, не за месеци. Майка ми се срина. Лев се обърна, раменете му бяха сковани. Лекарят каза, че баща ми иска да ни види всички. Заедно. В болничната стая баща ми изглеждаше малък и крехък. Най-накрая, каза той слабо, цялото ми семейство отново в една стая. Край на караниците. Животът е твърде кратък. Той погледна всеки от нас. Вече нямам време за преструвки. Той се обърна към Лев. Сине, провалих се, като ти улеснявах нещата твърде много.
Мислех, че те подкрепям, но всъщност те спъвах. Истинският ти дар не е чарът, а искрената грижа за другите. Трябваше да ти помогна да надградиш върху това. Той се обърна към мен. Анна, казах голяма част от това, което трябваше. Но майка ти трябва да го чуе. Ти спаси тази компания. Не само от Вълчеви, но и от моите собствени лоши решения. Накрая той погледна майка ми. Елена, обичам те. Но и двамата знаем, че предпочиташе Лев. Време е да признаем какво е струвало това на дъщеря ни и какво е струвало и на Лев. Майка ми вече плачеше открито. Не ви моля да се преструвате, че болката не се е случила, настоя той. Моля ви да решите дали това семейство си струва да бъде спасено. Искам вашето обещание. На всички ви. Обещайте ми, че ще опитате. Всички кимнахме, твърде емоционални за думи. Същата вечер, със семейството, събрано около леглото му, баща ми пое последния си дъх. Следващите дни преминахме през ритуалите на смъртта. Юлиан Вълчев наистина заведе дело, но то беше засенчено от реакцията на общността към кончината на баща ми. 3 дни след погребението се събрахме в кабинета му, за да прочетем писмото, което беше оставил. Беше адресирано до всички нас, последна, болезнена и красива молба за честност и прошка. То признаваше собствените му провали, как е глезал Лев и е натоварвал мен. Призоваваше ни да намерим път напред, който да почита както бизнеса, така и семейството. Прошката, прочета майка ми на глас, гласът ти трепереше, не да забравиш. Тя е да избереш да продължиш напред, необременен от миналото. Простете си един на друг. Простете на себе си. След дълго мълчание Лев проговори. Ще се върна в къщата за известно време, ако е добре за теб, мамо. Той се обърна към мен. И искам да се върна в компанията. Не като вице-президент. Но бих искал да започна от начало. Да намеря къде наистина мога да допринеса. Видях смирение в него, каквото никога преди не бях виждала. Можем да използваме помощ с връзките с клиенти. Истинското изграждане на взаимоотношения. Това би ми харесало, каза той тихо. Майка ми се прокашля. Анна, дължат извинение. Много извинения. Сгрешив. Не беше перфектно помирение, но беше начало. На следващия ден Натан Вълчев посети офиса ми. Официално беше напуснал Вълчев Developments. Имам опит в устойчивия дизайн, каза той. Чудех се дали Стоянов строй може да има място за някой с такива умения. Иронията не ми обягна, но Натан се беше доказал като съюзник. Ти не си твоето семейство, Натан, казах, подавайки му ръка. Изпрати ми автобиографията си. Ще го направим официално. 1 година след смъртта на баща ми, Стоянов строй беше домакин на благотворително събитие за стипендията на името на Борислав Стоянов. Стоях на подиума, гледайки към бална зала, пълна с хора, със сложна смесица от скръб и гордост в сърцето си. От моята гледна точка можех да видя майка си, елегантна както винаги, но помека сега. До нея седеше Лев, който беше прекарал последната година, възстановявайки се със същата грижа, която сега влагаше в нашите клиенти. След речта ми, един инвестиционен банкер се приближи до мен. Госпожо Стоянова, поздравления! Аз съм тук, представлявайки Westfield Development. Опълномощили са ме да обсъдя потенциално придобиване. Цифрите ще бъдат значителни. Усмихнах се учтиво. Това е ласкателно. Но Стоянов строй не се продава. Всеки си има цена, госпожо Стоянова. Името Стоянов не е просто марка, господин Донован. То е обещание. Това не е нещо, което искаме да продадем на каквато и да е цена. Докато той се отдалечаваше, Лев се появи до мен. Нека позная, ухили се той, подавайки ми чаша шампанско. Още едно предложение за придобиване. 3-то този месец. Губят си времето.
Това е семейен бизнес. И ние не се продаваме. По-късно, в един тих момент, срещнах неочаквано лице. Изабела Вълчева. Тя стоеше пред снимка на баща ми, облечена в униформата на обслужващия персонал на събитието. Тя се обърна, когато се приближих, тревога проблесна в очите и Анна. Аз просто работя. Трябваше ми работата. Жената, която ме беше настанила на масата в кухнята, сега сервираше напитки на моето събитие. Кърмичната справедливост беше почти твърде перфектна. Но жената пред мен изглеждаше по-скоро сломена, отколкото злодейка. Как са нещата с баща ти? Попитах. Той е в Аризона. Започва от начало. Без мен, каза тя с крехък смях. Предполагам, че се наслаждаваш на това. Преди година може би щях. Сега не чувствах нищо друго, освен тъжно усещане за пропилено. Всъщност, не, казах честно. Никога не съм искала да унищожавам никого, Изабела. Просто исках да защитя това, което е мое. Беше поумна, отколкото си мислехме, кимна тя бавно. Докато се обръщаше да си тръгне, взех решение в последната секунда. Изабела, Натан е тук тази вечер. Той работи с нас сега. Може би ще искаш да го поздравиш. Очите й се разшириха. Той ми говори ли? Семейството е сложно нещо, казах просто. Но все пак е семейство. Когато вечерта приключи, се озовах застанала с майка си и брат си до мемориалния кът. Тримата, толкова разединени преди година, сега стояхме рамо до рамо, семейство, което все още се лекува, но е цяло. Той щеше да хареса тази вечер, каза майка ми тихо. Споделихме момент на мълчание. Имам нещо да ви покажа, казах, повеждайки ги към покривната тераса на хотела. В далечината се издигаше най-новият ни проект срещу нощното небе, устойчив, многофункционален комплекс, съчетаващ достъпни жилища с зелени площи. Общностен център Борислав Стоянов, обявих аз. Отваря следващия месец. Очите на майка ми се напълниха със сълзи. Красиво е, Анна. Повече от красиво е, каза Лев. То е значимо. Точно това, което татко би искал да бъде неговото наследство. Стоейки там, гледайки физическото проявление на всичко, за което се бяхме борили, почувствах усещане за завършеност, което ми беше обягвало през целия ми живот. Инцидентът с масата в кухнята, някога върховното унижение, сега изглеждаше като катализатор, който беше наложил необходима, болезнена промяна. Отмъщението, което бях взела, в крайна сметка не беше за наказание. Беше за защита на нашата компания, на нашето наследство и на моето собствено самоуважение. Понякога да се застъпиш за себе си не означава да накараш другите да платят. Означава да откажеш да приемеш по-малко, отколкото заслужаваш. Ще се радвам да чуя вашите истории в коментарите. Животът ни учи на тези уроци по най-неочаквани начини, нали? Ако сте намерили смисъл в моето пътуване от масата в кухнята до възвръщането на наследството на семейството ми, моля, абонирайте се, за да чуете още истории за семейна динамика, бизнес предизвикателства и намиране на собствената ви стойност. Харесайте това видео, ако вярвате в отстояването на себе си, особено когато собственото ви семейство ви подценява. Споделете го с някой, който може би трябва да чуе, че понякога най-любящото нещо, което можете да направите за себе си и за другите, е най-накрая да кажете «Стига!». Благодаря ви, че се слушахте. И помнете, уважението не е даденост само заради кръвните връзки. Понякога трябва да бъде спечелено чрез трудни избори и смели действия. Надявам се моят опит да ви помогне да намерите смелостта да изисквате уважението, което заслужавате в собствения си живот. Край на историята.